Фалшивите новини и жълтите атаки създават тежък негативизъм в обществото, предупреди по време на 11-та среща на бизнеса с правителството премиерът Бойко Борисов. Той посочи последната опорна точка, която от няколко дни се тиражира в публичното пространство. Аз съм категорично против такива коалиции, които ни се приписват сега за бъдеще. Как ще направим с БСП коалиции? Понеже така опорна точка върви в момента. Ще махнем данъка плоския и ще отидем на прогресивен. Абсурд. По-добре е да има правителства на малцинства, но да се знае, тези управляват и отговорността е техна, отколкото широка размита коалиция. Преди 2 години и половина направих този компромис с партията. Влязохме в такава коалиция. Я ви кажа, че изключително трудна работа. Компромиси, които винаги се трупат на голямата партия. Не е нужно. Не е и редно. Борисов коментира и факта, че БСП твърди, че няма да участва в съставянето на служебния кабинет на Румен Радев. Изведнъж му се дава цялата политическа власт, включително и кабинет. И неговата партия, която казва, че е победила на изборите, не му и помага да създаде правителство. Как ще го създаде? Във всички сфери на обществено-политическия живот, по един приятел да има, трябва да го намери, да го направи министър по тази логика. Как БСП ще откаже да участва да му помогне. И ще го остави сам. Свръх човек, да той няма как. Няма как да познаваш всички и най-доброто да сложиш. Но БСП, не знам защо, толкова им беше зор да управляват, сега казват, не, ние дори и на Радев не се месиме. Той сам ще си го направи. Аз съм, може би, от времето и малко мнителен стана, но не вярвам на такива неща. Борисов напомни пред бизнеса и добрите финансови показатели на страната, включително свеждането на контрабандата на цигари от 35 на 7%, рекордният фискален резерв от над 14 милиарда лева и факта, че през 2016 бяха платени 2,5 милиарда лева стари задължения, 1,3 милиона за американските централи и 1,2 милиона за двата руски реактора. Заминаха. Защото хората гласуваха за грешни правителства. И трябва да им се каже, когато са гласували грешно, защо е грешно. Ами ако не беше паднало правителството Орешарски и Драго Стойнев беше ангажирал още 2 реактора за Козлодуй, Мартина, кой ще ги плати тези пари? Обаче всички забравят. Един тих такъв унес.